Ниски заплати, текучество на кадри, липса на диалог с управляващите. Такава е ситуацията в сектор сигурност, затова в цялата страна полицаи и надзиратели протестират. Искаме заплатите в МВР да бъдат актуализирани и наистина най-после да започне една истинска стойностна реформа в МВР. Има много голямо текучество на кадра. Финансовия сумо е от първостепенно значение. Когато има добро на финансово заплащане, там предпоставките за корупция стават доста по-ниски. Липсвало и адекватно работно облекло. Униформите били прекалено скъпи, а изработката безобразна. Разказват, че всяка дреха минавала първо през поправка, за да бъде годна за обличане. Качеството е под всякаква критика и това е, меко казано, обидно. Нека и аз да се почувствам нормален, да в ломна униформа, добре заплатен, като съм предвид моите задължения, моята отговорност, която е пред обществото. Защото аз съм тук на работа заради вас, заради обществото, не заради друго. Работещите в сектора прогнозират кадровата криза да се задълбочи. В повечето арести сме с намалена бройка и има недостиг на кадри. Задължително ще има криза за напред. Трудно е, трупаме извънреден труд. Предлаганата от вътрешния министър реформа се предвижда изваждане на пожарната от МВР и обособяването й като отделна държавна агенция. Според синдикатите това не е част от коалиционното споразумение, подписано през декември. В същото това коалиционно споразумение е предвидено да се изведат от МВР центрове, оказващи административни услуги на гражданите. Пожарната не оказва административни услуги на гражданите, тя спасява животи. В почти цяла Европа пожарната е в МВР. На 12 юни полицаи и надзиратели организират национален протестен митинг в столицата.